Здравейте хора, чакайте да обърна един. Здравейте хора, ние сега отиваме на Търново. Не на Търново, отиваме в Велико Търново. Иван кара и да го видяхме през бензинстацията и заредихме. Той зареди, аз не съм правила. Взех кола и сложих много яд такова. Мирише на дъвка. Баба Марта. Да, и честита Баба Марта. Някъде се паркирала в това Велико Търново. Май ще завали. Вече почна да вали. Да, и ние не знаем къде сме, тъй че да. Не, де факто знаем къде сме, понеже имаме навигация и знам, че трябва да вървим напред. Само дето вали и не съм сигурен, че може да се върнем. Ама да, няма проблем. Ще върнем, Ще се върнем, да. Ма тук сме. Според мен този знак е много готино сложен. Оп, добре. Така, значи намерихме паркомястото, аз ви казах в предното. И сега тък му бяхме такова на тъмно. Няма да не си изпусна телефона. Много високо. Да, и купихме тениска за подарък. На Раймщайн. Тук е много хубавичко. Да. Много хубаво. Ето това много хубави неща. Вижте ги, те са малки мишки с семейство мишки. Скъщичка имат малки неща за ядене. Това е уникално. И такива плюшени играчки. Паднахме на уроци по завършено изкуство и правим незначителна реклама. Защото вътре вижте какво става. Изумително, направо много хубаво. И тук някакви хора рисунките, предполагам. 3D неща. Е тук малко копирайтинг на Ван Гог. Ние подкрепяме българския лев. Да. Нека не говорим за политика, но много хубаво самото местенце. Е така на обикновена улица, по която аз не знам как се очаква кола да се качи. Не знам колко е наклона тук. Близо 90. Ама да. Много хубаво чака. Ами стигнахме. И сега ядем. Трябва да познаете кое е за мен и кое е за него. Значи, преди малко казахме в Пепко да купим тая купичка. Да, сега правим такова като предизвикателство, всеки път като ходим в тия магазини, си взимаме нещо за дома. И този път избрахме тази великденска купа, която е доста голяма. Най-вероятно ще ползвам за терата. По-голяма от мозъка ти. Да. Искам да видите Иван стисни гащите. Опа! Аз го гътнах това. Оле, това е много зле. Много е странно. Да. Нека си изглеждаш официален за първи път. Здравейте хора! Сега тук му минахме през мола, сега се тръгваме. Както видяхте, Иван пробва скини джинс. Те дори не бяха скини, те бяха слим просто. Да. И не се чувстваш добре. А аз попаднах на най-доброто попадение от H&M за 10 лева. Страхотни. Пусна ли го? Да. Добре, кажи ми. Чакай да пусна нито. Вече сме си вкъщи, сега разхождаме янчето и след малко ще ходим у Иван. Да. И вече е студено. Ами студено е? Да. И то доста. Да. Да. Това беше. Да.